Един от вариантите да се съди държавата не се приема от всички като добра възможност за постигане на целите, обясни един от основните организатори на протестите за чист въздух в Русе, Галичка Николова. Първия възможен ход, който аз лично категорично не го приемам, е да се съди държавата. Това значи нови пари, които държавата трябва да даде за нещо, което считам, че не е по вина на гражданите, а си е чиста политика, но така или иначе крайния ощетен ще бъде гражданин, на българския гражданин. Затова, според Галичка Николова, по-добрият вариант е да се пусне петиция и заедно с това да се подаде жалба, като за целта ще може да се ползват услугите на препоръчани от Европарламента експерти. Ще се опитаме да минем по тая път, но предполагам, че дори и така просто да звучи, това няма да е толкова лесно, защото всеки един такъв документ трябва да бъде съпроводен с някакъв доказателствен материал, а факта е, че ние този доказателен материал го нямаме, освен на органолептичното надушване на миризмите, и ако можеше по друг начин да се докаже и да се направи, то би минало всичко и в нашите съдилища, но за сега тези доказателства падат, тъй като не отговарят на евростандарти. Предстоят консултации със специалисти, за да се прецизират начините, по които ще се действа от тук нататък. Очаквам също така и много бих искала и русенски юристи да се включат в оформянето на тия документи, тъй като всъщност те са професионалистите, които биха ни дали правилните посоки, по които да работим, а не да работим лаишки и да не получим резултат. Припомняме, че кмета на община Русе Пенчо Милков се ангажира с решаването на проблема още с встъпването си в длъжност, като обяви намерението си да предложи сформирането на временна анкетна комисия от общински съветници и експерти. Целта е да се събере цялата достоверна информация за качеството на въздуха и да се изслушат всички компетентни органи и заинтересовани граждани. При необходимост ще бъдат поканени национални и международни експерти. Кмета призова русенци да участват активно в комисията, за която се предвижда да заседава публично пред обществеността.